Ти, Тонески, като пращаш лаптоп подарък, що не пращаш чанта, телефон и джобни пари? Мискинин с мискинина ти. Мангустас ту. Продължаваме трилогията, то стана вече трилогия, сагата с нашия тропически плод. Mango. И тук отиваме вече на още по-високо ниво YouTube. Там какво ще направим? Всичките клипчета ще ги обединим покрай манго. Но, Тонески, защо за Бога ще го правиш това? Защото за благодарност въпросният тропи плод, Mango. понеже му подарихме лаптоп, не спря да мрънка, да се оплаква, да плюе навсякъде в социалните мрежи, че Тонески бил мошенник и измамник, защото с лаптопа не му подарил и телефон, и чанта, и джобни пари, и не спира да докладва в социалните мрежи видеята. Тоест, той сам първи се оплаква, когато Тонески отговаря, на него му е неприятно и почва там да цъка да докладва. Затова ще ги обединим всичките в едно, трилогията на тропическия плод, и ще я пуснем в YouTube. Защото, приятели, такава подобна, невиждана, нечувана наглост, която може да се изучава в учебниците даже, я има в много голяма част от нашето население. Кой ги показва? Единствено Тонески. Защо ги показва? Защото мисля, че е интересно да се види за какво става на въпрос, докъде може да стигне тази безгранична безочливост, безгранична наглост, безгранично нахалство. Има го дори и в наши политици. Откъде тръгна всичко? Аз, приятели, който не е последвал моите канали в социалните мрежи, много често пускам томболи, в които подарявам разни неща. Защо го правя? Защото е по-добре да вложа някой паричка, за да подаря на моите клиенти или потенциални клиенти нещо, отколкото да плащам на Google за реклама, на Facebook спонсорец. Знаете за какво става на въпрос. Повечето тези реклами, които изкачат, никога няма да видите на Тонески. Аз влагам пари и подарявам разни неща в томболи. Дали ще е лаптоп, дали ще е камера, дали ще са някакви други устройства, шпионски, не шпионски, имам тук доста неща. Така само да покажа. Това също ще е подарък за хората в групата на Пловдив. Камера УУ с кабел с карта удължителна. Карта удължителна. С карта памет, кабелът е удължителен. Така. Въпросният тропически плод тогава спечели томбола, един от двамата по-големи печеливши, т.е. спечели лаптоп, и от ден едно започна да ме пита какво става този лаптоп, кога ще дойде, какво става, кога ще дойде, какво става, кога ще дойде. Беше поснал неговото дете в изявление в едно клипче. И аз викам, бре, вижте какви готини хора, това детенци, може би няма пари, що пък да не му добавя още някой подарък от мен. Изчакахме доставка, имахме на телефони до 2-3 седмици, и за тези 2-3 седмици, приятели, нямате представа за какъв зор става на въпрос. Накрая ми писна, викам, какви телефони ще пращам аз и глупости. Пращам си му лаптопа, даже му подарих мишка също с лаптопа и викам, направо го блокирах, повече да не ме занимава, защото всеки ден денонощно съобщения писани. Ето вижте за какво става на въпрос в клипчетата. Няма да го правим дори и за YouTube, няма да го правим огромно видеото. Коментарите и впечатлението оставам на вас. Не спират да ме очудват тук разни работи. Не знам ние като нация ли сме такива. Знаете, че аз пускам от време на време томболки. Доста честичко ги пусках преди, сега малко по-нарядко. И на последната томболка имаше там 2 големи награди, 2 лаптопа, по-малки награди, камери, други неща. Най-малката награда беше Voice Recorder за 30 евро. Човека не си я взе, защото трябва да плати доставка. Нали? Както и да е. Минахме през това, че доставките трябвало аз да ги плащам. Няма проблем. На следващата томбола, ако има така, ще ви плащам доставките. Да оставим това. Дойде единият човек, който беше с едната голяма награда, йогата, Радостин се казва. Той си има бизнес. Човека изобщо нито му трябва лаптоп. Просто е така, вика, участвах, защото те уважавам заради теб. Аз пък взех, вика, че спечели голямата награда. Поръча си сайт от мен, между другото, остави 6 евро капаро, остави 100 евро даже за giveaway, който щехме да правим на един наш млад последовател. Всичко точно. Другите там, които бяха, изпратих си им камерите. Ако някой нещо не е получил, нека да пише в коментарите. Ама доколкото знам, всеки си е получил всичко. Втория голям подарък с това фюджицу. Ето го тук при мен седи още.
За Германия трябваше да бъде изпратен. Получихме там отзиви от човека, много беше радостен, детето беше снимало с видео. Викам, сега и ще му сложа от мен, защото ми хареса, нали, представянето с видеото, с детето. Ще сложа, викам, от мен още един телефон чисто нов. Поръчката дойде преди ден, между другото. Те телефони, които поръчахме преди 2-3 седмици, дойдеха преди ден. Ще му сложа и чанти, мишки, други подаръци, зарядни за телефони. Само че от ден едно започна запитването, какво става с наградата, кога ще дойде, какво става с наградата, кога ще дойде, какво става с наградата, кога ще дойде. Ако не отговоря в месенджер, се пише на WhatsApp. Ако не отговоря в WhatsApp, в Viber. Аз им обяснявам, даже пуснах и видео наскоро, че чакаме телефони. Ако искат да им добавя, според мен няма чак така драма, ако се изчака седмица, 2-3 месец даже. До днеска получавам едно съобщение. Днеска получавам съобщение. 100 човека не се обадиха, че сме излъгани. Чакайте малко сега. С какво точно сте излъгани, като тя томболата е безплатна? Получавам второ гласово съобщение, тук вече говорим за поръчка. Коста на господин Тоневски, вече мина един месец, нашата поръчка още не е при нас. Здравей, господин Тоневски, да попитам, нашата поръчка месец почти вече стана и чакаме. Нали, надяваме се, че ще пристигне при нас. Няма да е като някои други. Здравей, господин Тоневски. Да попитам, днеска вторник е, казаш, пращаш пратките, дали пуснат спратка, че вярвай ми, толкова хора ни звънят, толкова хора ни такова, искат да видят лаптоп, телефон, там, туни. Нашата поръчка месец почти вече стана и чакаме. Поръчка. Тук вече ми говорят за поръчка. И си мисля такъв. Мисля си аз. Какъв е смисъл да ги правят тези томболи, бе? Забавила се, наградата се забавила и т.е. да мога да добавя още една награда върху нея. Забавяш лаптоп, награда, за да добавиш и телефон, чисто нов телефон с гаранция. И ти се държи сметка, то минало един месец вече какво става с тази поръчка? Не знам. Аз ли мисля накриво, вие кажете. Аз, примерно, ако спечеля лаптоп, ще изчакам един месец. Ако спечеля лаптоп и телефон, мога да изчакам и 2 месеца. Това е награда. Това е томбола. Ето ти го лаптопа, приятелю. Тук седи при мен. Ако не вярваш, може да питаш колежката през цялото време. Заповядай на място, както направиха други хора. Си го. Ще ти го дам. Няма да го пращам никъде, няма да плащам доставки, няма да добавям други награди. Заповядай, вземи си лаптопа, Лазова вода номер 5, S-ревиза и така. Мога да ти го пратя в рамките тук на България. 100 човека, бе. 100 човека му писали днеска, че бил излъган, измамен, край, запален. Нов ден, нов късмет, както се казва. И ако си мислите, приятели, че Мартинчо Пингвина от вчера е върха на наглостта, жестоко се лъжите. Продължете да гледате видеото напред и ще ви фръкнат и шапките, и чорапите. Аз такова нещо наистина не бях виждал до сега. За новите последователи, които не знаят, аз раздавам подаръци. От време на време лаптопи. И на последната томбола един лаптоп го спечели циганин от Германия. Ана! Още от ден едно се почна Коста с моята поръчка. Той го спечелил на поръчка. Кога ще дойде? Коста, кога ще дойде? Колко време трябва да чакаме? Детето риве. Както и да е, няма да навлизам в подробности, пратих му лаптопа E756, чисто нов лаптоп и го блокирах, за да не участва повече в томболи, защото не ми се минава пак през Коста на детето риве. Кога ще ми пратиш поръчката? Пращаш пратките, дали пуснат спратка, че
Вярвай ми, толкова хора ни звънят, толкова хора ни такова, искат да видят лаптопа, телефон, там, туни. Направо, дори непознати хора ми пишат. Ма направо ужас бе, дори непознати хора му пишели. Да видят там лаптопчи, там телефончи, туй, уной. Але кот има там закярчи. Тая поръчка вече много време чакаме. Коста. Забравих го до днеска. Днеска един приятел ма тагнал в групата на Пловдив, тя между другото е моя група. Отварям аз да видя какъв е този таг, кой ме е тагнал и не щеш ли какво да видя, същия циганин, който спечели лаптопа, се оплаква надълго и на широко, ровил там в моя сайт, видял, че лаптопа може да му се сложи 16 рам и написал: тук е един лъжец тук е един лъжец, Тоневски не ми изпрати точната поръчка. Изпрати ми с 8 рам, там супер неграмотно, ама горе-долу, доколкото успях да прочита. Изпрати ми с 8 рам, то трябваше с 16. Виж сега, господин циганин, когато спечелиш нещо и не си дал 1 лев за него, една стинка не си дал, то самото не е поръчка, то е подарък, не е поръчка. Отделно аз в самата томбола никъде не съм казал, че ще пращам лаптоп с 16 рам или с 32 или с колкото и да е. Йогата, която подарих, беше също с 8. Джуджитсуто също с 8. Чисто нов лаптоп получи. И вместо да си благодарен, просто е толковка, господин циганин, че си получил чисто нов лаптоп, ти почваш да плюеш човека, който ти е подарил лаптоп по групите, т.е. гледаш да злепоставяш, вместо да си благодарен. Циганските номера, да, с лъжи, че си бил поръчал, с едно, че си го платил, а ти не си дал една стотинка. С едно, че си го платил и си получил нещо, което се различава от това, което уж си платил. Аз така наглост не бях виждал до сега. Все са ми казвали, нали, тук за циганските номера, ама така наглост не бях виждал до сега. Коментарите оставям на вас, няма да разпъвам много видеото. Вие кажете си какво стана, просто аз не мога повярвам. То не е нещо изнервещо, то е смешно, хора. То е смешно. Аз почвам си деня от 7 часа, са такива пингвини и целият ден ми минава с пингвини. Не знам за вас, при мен е така. Четвъртък бил малката събота. Скролвам се аз тук четвъртъчно, приятели, преди да тръгна към сервиза. Днеска ще съм сам. И чита тук-там хейт коментарчета. В частност, тук някакъв Стилян ми излиза, Георгиев, хейтнал тук, хейтнал там, ти си буклук, ти си такъв, ти си онакъв. Без някаква причина. Уж, нали? И аз не го блокирам, естествено. Докладвам му коментарите да може да го чатне TikTok. Ден-два максимум. И по време викам, чай да го видим то какъв е. Интересно ми е. Чатпад. Така ми е интересно да ги видим, те хейтери. Влизам вътре и няма нищо в профила, няма снимки, няма кой знае каква информация. Кликам на профилната, малко така позамязвам и на ония плод, как беше този тропически плод, манго, мисля, че се наричаше. И по едно време какво да видя? Това бил Стилянката, Стилянката. Здравей, господин Тоневски. Да попитам, днеска вторник е, казаш, пращаш пратките, дали пуснат с пратка, че вярвай ми, толкова хора ни звънят, толкова хора ни такова, искат да видят лаптопа, телефон, там, туни. Направо, дори непознати хора ми пишат. Преди време имаше една томболка и един плод е този, тропическия плод манго, спечели лаптоп. Почна да дава зор, кога ще си получа поръчката, гаже ми дойде лаптопа, гаже ми дойде поръчката, детето реве, пусне лаптопа, тук комшиите ме питат, съучениците от детските ми години ме питат. Накрая праща му лаптопа, защото ми писна, аз даже мислих да не му прата нищо, защото стана мега нагъл. Праща му лаптопа и почна да ме плюи по групите.
Вижте сега, Джиба Тоневски тук прати ми лаптоп, ма не ми прати чанта. Смятайте за какво стана на въпрос. Тоневски некоректен. Мишка? Они лапто. Телефона го няма. Да. Виж как лежиш, господин Тоневски. Къде? Виж. Виж. Чанта ще го слагаш? Чанта няма? Окей. Отделно така гледам, че и с други влогари има пререкания. Най-елитния, най-бруталния, стилянката, за трети път прави видео за те. Да си викаме, ето го е, то от стилянката е. Значи, как беше една приказка? Направи добро и изяш. Добър ден, господин Буклук. Споделете с нас какъв е проблемът. Спечелих безплатен лаптоп от тония мискинин Тоневски, но вместо с 16 рам дойде с 8. И това не е всичко. Очаквах също така да ми подари чанта с лаптопа, един телефон и джобни пари за месеца, а той не го направи. Точно така, приятели, продължаваме сагата с стилянката. Докато не стане хипер-мега известен световно, няма да се спре това момче. Сега решило да ма съди. Виж, не съм за нищо, но не си батнал на точния човек. За тези обиди, дето правиш са тия клипове, ще ти донеса доста проблеми, да знаеш. Шита съдя. Каква ще е темата на делото Стилянка? Тоневски ми подари лаптоп, ама забрави да ми сложи подарък чанта, телефон, джобни пари и рам памет още отгоре, така да си им. Не че знам за какво ме, защото не мога да си напиша името, но все пак да има рам памет. Някой ми каза, че ще има рам памет. Отделно Стилянка, ако научиш малко право и както вика Расташки, виж пилотаж в адвокатската наука, то е всъщност е правна наука, но няма значение, няма да навлизаме сега там. Ако понаучиш малко така право, ще знаеш, че аз мога да осъда теб за лъжа и клевета или неверни показания в интернет, които пишеш там. Той е Тоневски тук, поръчах си нещо, а ти не си поръчал нищо, защото е подарък, дойде ми друго и така нататък, и така нататък. Аз мога да осъда, даже понеже ти знам и адреса в Германия, мога да в Германия да осъда, за да не си помислиш, че то в България, аз съм в Германия. И ще плащаш доста парички за лъжа и клевета. Ай, майко! В Deutschland. И понеже си ме блокирал навсякъде, уж ще се съдим, пък си ме блокирал, ако някой реши, нека да ти предаде, така да върнеш лаптопа. Щом си недоволен, пишеш навсякъде, аз съм недоволен, Тоневски измамник, Тоневски мошенник, че ми подари лаптоп с по-малко рам памет и без чанта и без телефон. Върни го този лаптоп, бе, Стилянка. Ти тропически плод, който може да става на сладолет, между другото. Имало сладолет манго. Не само плота ми, сладолет манго. Да. Мерси. Ти знаеш, че има сладолет манго? Знам. Знаеш ли? Има сладолет манго. Знаете ли, че мангото може да става и на сладолет? Така. Върни лаптопа, ще го дадем на някой детенци, което наистина ще го оцени. Бай тропически плод. Най-елитния, най-бруталния, стилянката, за трети път прави видео за тебе, луд. И какво ми пише? Клавиатурата ми се ебава, затова извинявам се още веднъж. Приема с Стилянка, извинен си. А за тези, които искат като Стилянката да получат подарък лаптоп и да си махейтват после, че е бил с малко рам и нямал телефонче и така нататък, следвайте каналите, пускам от време на време така едни томболки и подарявам лаптопчета, камерки и други готини нещица. А ако някой пак случайно иска да си купи като на Стилянката лаптоп, оставам координати за връзка